Дами и господа, представям ви една песен, написана за принцеса Сала. Много специално от нейния татко Чочи. Само в твоите очи аз намирам любов. За усмивката ти на всичко съм готов. Тази твоята любов, тя ми дава живот. Ти си силата ми, радостта си ми ти. Цял живот ще те обичам, Сала. Цял живот за теб ще се раздавам. Йо, пряко включване Люлин Склад, Силвър, Наси, група Фантазия на 4 август. Очаквайте ни в Пазарджик. Нашия брат Чочи прави сватба на Сила и Ваджи. Заповядайте, забавляване. Forever, Чочката, нашия брат Корлеонето ви кани да заповядате в Пазарджик на най-готината сватба на Сила и Ваджи. До скоро! Ваджиб и Сала с скъпоценното богатство на моят брат Чочи, на които ще прави най-прекрасното празненство на 4 август в град Пазарджик. Заповядайте свои приятели и близки познати на увеселението на неговите прекрасни деца Сала и Ваджиб в Пазарджик 4/08 месец. Оркестър Фантазия, Румен Борилов, Мънки, много музикални изненади, също и аз. Очакваме всички приятели. Kelboriye teri gazam, düşman paylarasam, amar o çoçile gelda, selo Pazarcik'ta ne var? Здравейте, скъпи приятели! От името на Чочи, Дон Корлеоне, кани всички близки, приятели и познати на увеселението на неговите деца Сила и Ваджиб. А датата е 4 август тази година в град Пазарджик. А за вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Фантазия, Силвър Бит, Мънки, диджей Оскар, Крум от Азизбък, Румен Борилов, още изненади и аз, моя милост. Очакваме всички близки познати на Дон Корлеоне. Чочи, 4 август, град Пазарджик. Здравейте, приятели на доброто настроение, аз съм диджей Оскар, а Чочи, моя голям брат, кани на 4 август в град Пазарджик на най-якото събитие на дъщеря си с група Фантазия. Здравейте на всички, аз съм Мънки и правя този клип, за да поканя всички вас на 4 август 24-та. Мястото е Пазарджик. Нашия брат кани всички близки приятели и роднини заповядат на тържеството, годежа, прекрасното тържество на Сала и Ваджиб. Заповядайте. За вашето настроение, щом правя клипа, ще съм аз там, Мънки. Приятно ви е. И невероятните групата на народа, Fantasy Band, Румен Борилов, диджей Оскар и още много изненади. Заповядайте. 4 август 24-та. Пазарджик на нашия брат Чочи. Очакваме ви. Цял живот ще те обичам,